Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем Heavy Metal Machines. Преди да започна, искам да ви обясня какво по-точно представлява тази игра. Играта е моба и е с коли и абилитита, като да речем абилитита в League of Legends. В играта разполагате с 13 уникални коли, като всяка от тях разполага с различни способности. Интересна е целта на играта, понеже не трябва да се убивате и да превземате какво ли не, а просто има една бомба, която бомба трябва съответно да я прекарате през определена територия и накрая да отидете до финиша. Естествено, или вие ще носите бомбата, или някой от вашите отбори съответно вие трябва да го защитавате. Освен това, най-якото нещо в тази игра, че може да подобрявате вашите коли и по този начин ставате по-силни. Ако изтеглите играта сега с линка долу в описанието, ще получите няколко бонуса. Един от бонусите са два яки скина, а пък другият е XP Boost за цели 3 дни. Ето че намерихме матч и е време да започваме. Колата, с която ще играя, се казва Little Monster, така че да потвърждавам и сега ще ви покажа. Аз игра с този скин. Класическият е този, но ако искате да имате този, както казах, линк ще има долу в описанието, ако изтеглите играта там, ще получите по два скина за всяка кола. Да, започваме с първи рунд, както виждате, бомбата е по средата на картата и тя се върти. И в момента нямам никакви пречки, но в момента в който взема бомбата, опа, другият отбор обаче я взе. В момента в който вземете бомбата, се появяват едни невидими огради, които само човекът с бомбата вижда, а за нас няма никакви ограничения, което прави играта по-трудна. Добре, сега ще се опитам да го тосна. Опа, не успях. Този камък тук ми попречи. Освен това имаме постоянно стрелки, които ни показват къде се намира бомбата. Опа, от тук сега ще скъса и започвам огън, fire. Взеха бомбата, какво стана бе? Девит! Точно сега ли трябваше да се включи? Взехме бомбата и не знам кой от нас ще я взе, но той не трябва да я носи. Аз съм човека, който трябва да носи бомбите. Моят герой е специално за това. Ами ще се опитам да ги настигна и случайно ако моят човек я изпусне. Ето виждате, той е малко кръв. Нямаме сапорти, които да помагат в момента. И се ядосвам. Ох, пак не тоснах никой. Огън. Чакай, няма смисъл сега. Опа, ще бусна. Дай, моето момче, справяш се. Аз ги бавя тук, вкарам по малко демидж. Наистина, доста малко. Ей, къде скочих? Някой хилва така. Иде хилърчето. Това ли е финишът? Браво! Браво, хора! Спечелихме първи рунд, макар и аз да не носих бомбата. Това дори е бил бот. Почваме с втори рунд. Сега да се надявам, че аз ще взема бомбата, а не бота. Оф! Твърде бързо тръгнах и ме върна назад, затова трябва да го целите това. Опитвам се да я взема, пак я взе другият отбор. Защо? Сега с бочи ни обаче по-трудно. Ще го целя ли с тос? Ето сега. Вкарах демидж, обаче не на него. Този човек почти умря. Сега това го слова и му вкарва бавно демидж. Отново никой не оцелих. Край. Е, сега вече трябва го тосна. Оцелих ли го? Не, но изтърва бомбата, мисля. Да. Нашия взе. Браво, моето момче. Давай натам, давай. Отново бота, а? Аз убих ли някой? Имам две убийства. Ку! С тап може да виждате вашата статистика. Добре, сега е време да направим един тос, който да удари някой. Наистина той вкара доста кръв, но е много трудно пък да се оцели с него. Реално ние политаме и падаме после. Добре, няма нужда да го използвам, защото няма никой. И ето сега, бум! Пак никой. Почвам да горя лека по лека. Ето този. До сега не съм използвал ултимат, защото не съм имал възможност. Добре. Тос! Бум! Изядох го! Браво! Най-накрая един са получили в тос да направя. Ето сега пак, бум! Карах малко кръв. Политаме, газ натам, газ, охо! Този беше спрял да ни стреля и господин Ботец успя да отбележи втори гол. Браво на него, остава само още един. И отново тия взимат бомбичката. Ей, приятел, това не ми харесва. Моя е.
Чули моя е. Е, сега ще тосне и някой трябва да... Ах! Темит. А, заглави се. Аз пък прескочих. Много се бях засилил. Ще стане по-интересно по принцип, ако и те вкарат гол. Бум! И на никой. Сериозно? Хайде, хайде, хайде! Гори, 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 гори! Файър, файър! Тос! Бум! Малко! Хайде, хайде, хора, спрете го! Опитвам се да го словам. Прав всичко по силите си, за да го убия, ама... Аз не съм човека, който трябва да го убие! Аз нямам много демидж. Еее, край! Те вкараха гол! 2-1 става резултатът. Ще успея ли този път аз да взема бомбата? Какво? Той ми я взе! Това не е истина. А тук този път ще съкрата. Аз обърках пътя. Ще ги причакам. Скачам. Карах малко. Засилвам се, засилвам се. Давай, давай, давай. Буст, буст. Не, той ме върти. Нямам буст. Сега трябва да изгори. Не, не го оцелих стоса. Давай, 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 гори! Дай ми бомбата! Дай ми бомбата, бе, бот! Той бот ми взе всички бомби. Те са мои. Скачвам! Бум, тос! А така. Поне вкарам демидж. Хайде, хайде, гори, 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 това го слова, гори го и скоро трябва да умре. Искам аз да го убия. Искам аз скила. Искам аз скила! Хопала! Взех ли го? Не! Някой друг ми го взе. Се тая. Давай, гори, гори, гори. Буст. Мисля, че това път аз. Отново не съм аз. Нищо не ни спира. Ботеца си кара напред, без да се притесняваме. Тосвам. Човека мръдна обаче. Оу. Нали знаете? А! Давай, моето момче, давай! Нищо, че ти не си човека за бомбата. Продължавай, продължавай, продължавай. Край, сега ще вкараме. Сега ще вкараме, то съм. Горя тук, колкото мога. Яко е, че тия пичове не знаят как да се използват сапортите, защото сапортите им карват наистина много демидж. О-оу, бомбата е сама. Мой ред е да я взема. И тръгвам. Няма кой да ме спре. Еми ще отбеле, а какво? Какво станаме? Как изтървах бомбата? Добре, няма значение, спечелихме. Хора, това ще бъде всичко от тази игра. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може и ви да си я свалите и да разцъкате. Както виждате, на победа дава адски много фейм. А с фейм може да си купувате различни модели, коли, машини и такива глупости. Но ако свалите играта сега, ще получите всички машини, които има в играта безплатно. Всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай бай!